Писането влияе не само върху емоциите и мисленето, но и върху самата структура и функциониране на мозъка. Когато човек описва преживяванията си с думи, мозъкът започва да обработва стреса по различен начин. По-аналитично, по-структурирано и с по-малко емоционално претоварване. Това постепенно изгражда психологическа устойчивост и помага на хората по-лесно да се справят с ежедневните трудности. Невронаучните и психологически изследвания върху тъй нареченото експресивно писане, практика, при която човек свободно записва мисли, тревоги и емоции, установяват, че този процес активира области в мозъка, свързани с саморефлексията, езиковата обработка и емоционалната регулация. С други думи, когато човек превежда емоциите си в езикова форма, мозъкът започва да ги организира и подрежда, вместо просто да реагира импулсивно на тях. Това намалява усещането за хаос и увеличава чувството за контрол. Писането действа като форма на когнитивна обработка. Вместо човек да преживява стреса като неясно и натрупващо се напрежение, записването на мислите създава дистанция между емоцията и съзнанието. Именно тази дистанция позволява по-спокойно осмисляне на трудни ситуации. По този начин, редовното писане може да подобри концентрацията, емоционалната стабилност и способността за адаптация към промени и несигурност. Този ефект не е свързан непременно с литературен талант или умения за добро писане. Ползата идва от самия процес на формулиране на преживяванията в думи. Дори кратки ежедневни записки или водене на дневник могат постепенно да променят начина, по който мозъкът обработва стреса. Изследванията свързват експресивното писане с по-ниски нива на тревожност, по-добра емоционална регулация и дори определени физически ползи за здравето.